Това е детската спалня, която е просторна с паркет. Има достатъчно гардероби и бюро. Дограмите са ПВЦ с комарници. Има самостоятелна тераса. В коридора има голям гардероб. Това е родителската спалня, също е с паркет. И голяма спалня с топ матрак. Има голяма прилежаща тераса. Коридора е с теракот. Това е едната баня с тоалетна, която е с вана. Втората баня е с душ кабина. Просторен хол, също с паркет. Терасата е Г-образна, с столове и масичка за кафе. От трапезарията, както и от коридора, се влиза в кухнята. Има всичко необходимо, както и прилежаща тераса. За повече информация и оглед се обадете на посочения телефон.